Не за война. За мир при теб съм дошъл. Има мир един. Има и друг. Нека отнине да е мир, добър и дълбок. Мъжките думи са да или не. От устата ти мъдрост говори. Ала имам 3 условия. Слушам те. Понрави ми се коне ти, белия. Дай ми го. Български хан коня си не е давал. На българина душата е в коня. Оскърбяваш хан. Дайте го. Второто условие чакам да чуя. Хубава наложница имаш. Дай ми я. Унижаваш хана. Третото условие очаквам да чуя. На границата има гърбел. Бельовишки гърбел нарицава се. Дай ми го. Охранна кула да си построя. Дай му го. Не ни трябва. Само камен е той гърбел. Камен и му чурлига. Дай му го, да носе задави. Коня си дадох, белия. Велислава ти дадох, славянката. Ала от земята българска един камен не давам. Така казах. И така ще бъде.